Здравейте и добре дошли! В това видео ще се старая да ви покажа как може да възстановите изтритите съобщения с помощта на едно приложение в Google Play. Пишете Notification History и изтегляте ето това приложение. Натискате върху бутончето за инсталиране, след който изчаквате. След като се изтегли вече приложението, го отваряме и избираме Started. Избираме Continue, след който пускаме малко по-надолу и тук откриваме това приложение, включваме го, правиме тук тикче, изчакваме секундите да текат, за да може да натискаме ОК, цъкаме назад, пак избираме Continue и натискаме Test Notification. След което задържаме върху приложението в манифеста, т.е. при някои хора може тази част да е с 3 чертички. И избираме опцията за информация на приложението, пускаме малко по-надолу и даваме разрешение за автоматичното стартиране. Тук няма допълнителни изисквания. Тук също трябва да даваме всичките разрешения, за да работи стабилно приложението. Цъкаме назад и го пренастройваме да не се оптимизира през батерията, т.е. да не го изключи оптимизацията на батерията. По този начин, вече когато някой ви пише дадено съобщение и го изтрие, по случая вие тук ще го виждате като на подобие на снимка и ще можете да четете какво ви е написал. За да включим функцията за снимки също, трябва да натискате тук в трите чертички долу, избирате Settings и тук тази част трябва да бъде включен. Трябва да включите и Preview Notification. Пускате малко по-надолу. Тук пише едно System Notifications, Ongoing Notifications. Тези части не ги пипайте. И тази част също не го включвайте. Тоест тези части да останат включени, а тази част да не бъде включен. И тук може да си изберете темата и така нататък. Тези части вече не са ни нужни. По този начин можете също така, ако някой ви изпрати снимка, например през WhatsApp, защото при определени приложения може това да се прави. По този начин пак можете да запазвате и снимките. Надявам се да ви е било полезно и проработило. Ако имате нужда от помощ или идеи за нови видеоклипове, може да ме посъветвате и да ми пишете. В ляво и в дясно ще има видеоклипове, които може да ви харесват. И в средата ще има едно бутонче за абониране. С абонирането може да се известите за новите ми видеоклипове с разни трикове или хакове, като за подобни приложения. И до следващото видео.